Здравейте хора, аз съм It's Creeper и искам да ви кажа, това ще бъде пообщителен клип. Няма да снимам на някаква игра. Ще ви кажа, на какво ще снимам. Главно ще снимам на Майнкрафт. Ще снимам на Team Fortress 2 понякога. На CS събирам сега събирам пари за CSGO. Така и на друго мисля, че няма друго. Ако искате, може в коментарите да предложите на какво да снимам. Например, и на Гарио може да снимам, може на Happy Wheels и така. Аз бях It's Creeper и чао!